Здравейте на 20 юни с Култура БГ и веднага радостно приветстваме в нашето студио Ицхак Финци, който ще ни представи новата си книга «Пет пиеси, разказани от актьор». Добре дошъл! Добре дошъл! След това показваме и изложбата «Без граници», част от програмата на София Хартиен Артфест и на финал фестивалът на зелено в парк «Бедечка» предстои в Стара Загора. Ние сме традиционни партньори на този важен социален експеримент. Той започва този петък. Какво да очакваме, ще научим от Първан Симеонов в необичайна роля и Николай Нейчев. Но сега към това прекрасно издание, уважаеми зрители, което препоръчвам от сърце, деца вика, нищо, веднага, току-що деца вика, съм го фанал в ръка, но то увлича веднага читателя, скъпи господин Финци. Добре. Сега, пет пиеси, разказани от актьорите, тук наистина веднага влизаме в няколко много интересни посоки. На първо място, вашият стил на разказвач. Вие правите пет приказки. Вие, подобно на Валери Петров, можем да ги наречем пет приказки. Би било, да. Само, че приказки за малко по-големи деца или пък за възрастни, които се усещат все още деца, или пък за възрастни, които искат да знаят съдържанието на тези пиеси, така че в разговор с свои близки също да бъдат на ниво. Да блеснат с минимални усилия, което вие абсолютно, вие сте смлял съдържанието, при това по един много приятен, изключително разказвателен начин, с много чувство за хумор, има вътре с много препратки. Сега, разбира се, веднага задавам въпроса. Четири пиеси от Шекспир и една от Чехов. Да. Как стана тая работа? Лиза Боева, с която имаме платформа Филизи 33 в интернет, тя е за история на изкуството за деца и възрастни, тя ми каза, защо не разкажеш Хамлет като за деца? И аз се заех. И когато тя после прочете и ми каза, браво, добре, не е лошо. А сега ми казах, Макбет, апропо, Макбет се казва. Да, знамето е там. Макбет. И така, като направих и Макбет, Крал Лир. Трагедия за Крал Лир, както оригинал. Това са трагедии. Да. А след това бурята. Самото то е приказка, да. И после, стига Шекспир, казах аз. Някой друг драматург велик, Чехов. И като казах на Санчо, Санчо смята, моя син, Самуел Финци, по телефона, смятам да мина на Чехов. Той каза, Чехов, той как ще стане интрига там? Това, обаче аз упорствах и ето я, вътре. Да, да, като те са трагедии на Шекспир, изведнъж, да. И изведнъж комедия, защото Вишнева градина се води комедия, поне според своя автор. Да. Което също е странно. Доста. И защо и как би могло да бъде комедия? Общо взето съм имал и някакви предизвикателни намерения, пишейки, разказвайки тези. Исках да озадача и театрали, като да знаят всъщност какво поставят. Много често се срещаме с режисьори, които имат крайно сложни концепции. А простия разказ, какво се случва там, какво става, това не винаги излиза. И това е едно от нещата, които съм си мислил, докато съм разказвал. Да. Има го този момент, и аз веднага щях да се хвърля и без да го споменавате, да, че наистина Шекспир, много често пък Чехов също да не говорим, да, се осложнява до немай къде от интерпретаторите. От това, че много често е поставян в различни времена. Да. Има много писано за това, за постановки. И всеки иска да каже своята нова, оригинална дума. Аз бих казал, разкажи тая история човешка и Това е добро. Ще бъде добро. Да. Естествено, няма как да не попитам за прекрасно художествено оформление от Матилда, 6 годишна. Да. На Лиза е идея това, да илюстрираме книгата с рисунки на Матилда, да, 6 годишна. Аз съм и чел от тези пиеси, моите разкази, и тя рисува. Ма тя е много талантлив художник.
дано да си запази желанието да рисува и занапред. Защото знам, че децата минават през разни периоди. За сега рисуването ги харесва. И на мен ми харесва. Но това е, да, един абсолютно почерк. Има съвсем различен почерк. Цялата книга. Тя изведнъж става, нали, тези пет приказки по Шекспир и Чехов. И като оформление, и като стил, и като тон, и като художествено оформление, вече си става отделно произведение. Да е така. Ето го, казвам го. Аз не съм от тези, дето, нали, ще казват празни приказки. Сега, простотата на Шекспир, всъщност, да започнем от там, защото той, Чехов е, ако се замисли човек, е много ясен в това, което разказва. Пак мнозина се объркват в него. Да кажа едно мое наблюдение. По някой път съм си казвал, Шекспир завръзва една история, и много интересно, и я заплита до такава степен, че не знае как да я отплете. И как я отплита? Ами започват убийства. Хоп! Хоп! Този, хоп! Много трупове в трагедиите, в край на краищата, на сцената има. И дали се питам, това не е просто от бесили. Да. Заплита жена и така, как да завърши сега това? Как да завърши? И почват да се убиват един друг. Да се... И той има и някои, които са чисти кървави бани. Един, освен историческите, нали, трагедии. А може би такава е била легендата, по която Шекспир е писал пиесата. Тоест, народният гений така го е завързал. А той взима все легенди. Той взима приказки. Взима всичките негови пиеси са все... Не измисля сюжети. Да, така се оказва. Да, някои са, да. Някои са отлични впечатления, както венецианският търговец от пътуванията му. Различни митологии се взимат, феички се появяват, Ариел, дух. Да. Нали, всичко е... Там е хубаво. Да. Там няма това. Там много е така. Много добре е. И всичко е фантазъм. Закръглено е екстра, да. Фантазъм, пък красиво, пък с щастлив финал. Прекрасно. Да. Но казахте за кървавия Шекспир. Мисля, че най-кървава трябва да е коя? Тимон Атински, като че ли? По стълби падат. Играх в една друга пиеса, не Тимон Атински. Там имаше към 14-15 убийства. Имаше страхотни отмъщения. Изобретателни отмъщения. Да не все впускам. Да. Ще стане дълго предаването. Ами, имаш ли нужда? Ами, да. Добре, ако искаш ами, да, много ми е приятно. Ами, да, добре. Винаги. Главният герой, забравих името, да, той е военен водач, да. Полководец, и трябва да отмъсти на една кралица и трябва да убият двамата и сина, ще ги убият и той ще уреди така. Костите им ще бъдат смляни на брашно с кръвта и това брашно ще се направи тесто. С това тесто ще се обвие черепа на сина и ще бъде опечен във фурна и без да й се каже, ще й бъде поднесен. Тя ще яде и после ще й се каже по време на яденето, ти ядеш череп на собствения си син. Ето такова отмъщение замислил главния герой и го осъществява. Малко като в руския фолклор. На пелмени, но не точно. Да. Много е. Сюжетите са страшно интерес. Интересно ми е пък защо Вишнева градина от целия наръчника на Чехов. Играл съм в нея. Само в нея. Накрая има един спомен, мой личен. Репетирахме. Аз бях тогава млад актьор. В Бургас стана това. 60-та година, 59-60-та година сезон. И имаше ремарка прозява се. Гаев се прозява. Аз играех Гаев. Аз се чудя, защо се прозява? Как прозява? Глупак някакъв. Около него стават сериозни неща. Той небрежен ли е? Не си обича сестра, не обича сестра си, племеничките си. Какво е това? Минаха много години и аз заболях. Не заболях чак, да, ама получих някаква депресия. И даже на лекар ходих. И се лекувах. И ми мина. Но по време на депресията аз се прозявах. Ага. И аз тогава разбрах,
че едно такова състояние, душевно разстройство, може да бъде съпроводено с прозяване. Да. После почнах да наблюдавам и кучетата. Когато тех им е нервно, те се прозяват. Забележете. Да. Изключително интересно, наистина. Ма не, наистина, да. Никога не съм знал. Знам, че недостиг на кислород в мозъка е прозявката, но ето, нещо да. Нещо става, да. Да, да. Да. Нещо има. И сега в живота, видя ли някой да се прозява, към, той е вътрешно напрегнат. Нещо му минава тревожно през главата. Нещо има тук. Да. Обичайното недоспиване на работа. Това ще да. Е полезно, полезен урок. Ами ние да, в момента направихме за всички една. Да, обичам така, да съм полезен. Да, благодарим да. За което, скъпи господин Финци. Вие ще сте полезни, защото имате представене на книгата днес. Да кажем до няколко вечера, думи. Да. Ще бъде второто представене в кино Влайкова. Кино Влайкова, да, от 6:30. Да. Там ще има роял на сцената. И аз, може би, ще разкажа някои неща. Ами да, то дори да се прочитат откъси от тази книга, ще е изключително приятно. Не. Ще взема от удоволствието после причетенето. И това е вярно. Нали на такива, на премиери на книга, все се четат такива хора с умислени, овладяни гласове, четат откъси от книгата. Така е на премиерите. Аз едно допускам, че има интерес, що за личност е автора. Тогава личността, автора би трябвало при такива представления да разкрие нещо от себе си, да се направи на загадъчен, да създаде загадка за себе си. Да. Въпросителни. Така че хората да си купат книгата. Ще си купят задължително. Да. Това е и причината така да я озаглавим с Лиза. 5 пиеси, разказани от актьор. Да. И човек да си каже, а каква е разликата всъщност, когато не актьор разказва, а актьор разказва, я да си купа книгата. Абсолютно съм съгласен и това е книга, която безспорно си заслужава. 6:30 ще може многоуважаема аудитория да заповяда в кино Влайкова, за да разкажете вие защо не сте успял да играете Хамлет, например. А, да. О, да. Също. Има, да. Има ги тези, има прекрасни лични препратки в цялата поредица. Да. Поздравления за прекрасна работа. Да, благодаря много за ласкавото отношение. Това е най-малкото, което мога да направя. Ще ми подаря един екземпляр. Е, това вече. А за какво се подмазвам през цялото време? За да получа екземпляр. Ще го се, разбира се. На добър час на книгата и прекрасна премиера до вечера. Благодаря. Да. Ще се видим, както се казва, на обекта. Ние продължаваме напред с благодарност към Ицхак Финци, но 26 юни предстои, а в пространство на галерия Сердика, както и в галерия Финес, може да бъде разгледана изложбата Без граници, част от четвъртата поредна изложба от програмата на София Хартиен Артфест 2024. Това, което мога да кажа, че тази година София Хартиен Артфест има мото Без граници. И всъщност това показва наистина огромния диапазон от идеи, техники, размери, формати, артисти. Така че това, което виждаме тук, например, сега е за втори път се провежда изложбата Мож 2, която е част от Биенале за хартиено изкуство, или това е най-елитарният раздел в фестивала, който е за достижения. Тук това, което може да се види, са 7 проекта от български автори, които са на конкурсен принцип избрани и получават финансиране, за да създадат тези голямо форматни инсталации, специално за пространството на НДК. В тяхната компания са кураторска селекция на голямо форматни произведения от чужди автори. И тук може да видим произведения от северните държави, Исландия, Норвегия, от Корея, от Аржентина. Така бих казала, че тази комбинация от артисти създават едно много специално усещане, когато влезнеш в това пространство, защото потъваш в един свят от абстрактното до фигуративното, от символичното до буквално. Тази година имаме и най-голямия диапазон в възрастта на авторите. Най-младата е на 18, а най-възрастната авторка е на 90 години. Тя е наистина емблематичен автор от асоциацията, която е на авторите, работещи с хартия.
И аз много се гордея с нея, защото тя е един много активен автор, който не за първи път участва в фестивала. Следващата локация, която може да бъде видяна, и тя ще бъде до 26 юни, това е Артбук в галерия Сертика. Едно много бутиково издание. По принцип арт книгата е, така как да кажа, раздел, който е колекционерски. Обикновено авторите, които създават тези произведения, те много често надскачат представата за книга. Това не е книга. Това е скулптура или инсталация. Самите вие, когато отидете да видите тези локации, ще се убедите в това. Аз мисля, че фестивала успява в годините не само да се утвърди като един форум, в който всеки би намерил нещо, което лично да го развълнува, но благодарение на фестивала много артисти, които се занимават с други медии, изведнъж припознаха хартиеното изкуство като един нов език, през който те имат свободата да създават произведения, които нямат граници. Тоест голямо форматни неща, но същевременно от един много достъпен материал и много лек. Сега се отдаваме на обещаната следваща тема. Не, че имаме толкова много предаването, но пък е изключително важно. Фестивал на зелено от 21 до 23 юни в парк Бедечка, Стара Загора. Първан Симеонов и Николай Нечев, творчески колектив за улицата, са тук при нас. Добре дошли. Здравейте. По традиция, Николай, ще си позволя с Първан, защото така старо другарство ни свързва, да разкажем за тази инициатива, защото тя е важна. Първо място. Да, много е забавно, защото като влизахме тук и виждам колеги политолози, които пък разказват за парламентарния ден в момента, който тече по другия канал. Изваждаме ви от зоната на комфорта, абсолютно необичайна роля и слава Богу. Това е моята зона на комфорт, защото парк Бедечка е кауза, която обединява много старозагорци, с която и аз живея дълго време. Там, знаете, това са около 300 декара парково пространство, което благодарение главно на гражданските усилия и на чуваемостта от страна на общината е отново отредено за парк, а беше отредено за квартала. Сега в покрайнините му се строи, защото там имаше предпоставки за, понеже няма по-богато залесяване, алейна мрежа и така нататък. И интересното на този фестивал е, че буквално сцената бележи границата, т.е. сцената от едната страна, от друга страна са строежите. И това е любопитното, че това е фестивал, така да се каже, който маркира откъде нататък е парка, защото голямата част, същинската част, хиляди дървета и елеи остават парк. И затова сме кръстили този фестивал на зелено. Той се провежда за втори път. Това е наистина поредица от събития в три дни. Бързам да кажа, два пълни дни на занимания за деца, работилници, каквото се сетите. Даже Нечев е благодарение на пожарникарите в Стара Загора осигуриха една пожарна кола да дойдат децата си играят с нея, за да покажем как се пазят горите от пожар. Зелени Балкани ще пускат птици, ще има огнено шоу, сапунени мехури, каквото седите, всякакви работилници на тема образование, наука, изкуство за деца. Тоест, това е топ дестинацията, според мен, за семейно прекарване. Естествено, вечерите, концерти, две сцени. Едната клубна, другата рок и каквото седите, ще дойдат Уикеда, Кул Ден, Ендо. Ай, няма да ги изрежам, защото ще пропусна някои, специално моите приятели от X-Ray, с които пък софийски каузи ни обединяват. И тук Нечев буквално е сега ме сюрпризира с това, че вече има може би над 200 души записали се за спортната част. Имаме много богата спортна част на този фестивал. Да, точно така очакваме около над 200 човека. Се включват, има различни спортни събития, тичане вътре в рамките на парка и тази година заедно с колездачен клуб Берое си партнираме, за да направим едно състезание по велосъстезание, което има две дистанции и трасето му минава покрай три ритуални пирамиди, ние сме ги кръстили зелените пирамиди, които са всъщност тракийски гробници, които не са изследвани до сега, или поне не задълбочено като Острушата, например, но се намират само на 2-3 км от парка всъщност.
в равното поле, покрай лавандулата, прекрасни места за, за селфите. Не ги казвайте къде са да не дойдат и манярите, че те само... И манярите са ги минали. Да, естествено. Но въпросът е, че тези обекти по никакъв начин не са реализирани до момента като някакъв туристически обект. Ние се опитваме да привлечем вниманието и към това нещо, чрез това велосъстезание, на което ще дойдат, предполагам, много хора и от извън Стара Загора. Питато, целият регион Стара Загора, цялата там е то човек, ние няма толкова хора да изследваме колко артефакти има около тези абсолютно антични и важни средища. Колкото знам, има около 2000 подобни пирамиди, които са на списък някъде чакат да бъдат изследвани. Тези специално са интересни с това, че са три една за друга, като първата е най-голяма, втората е средна и третата е най-малка. Очевидно и не са природен обект, нещо има там. Прекрасен празник, но разбира се, центъра си остава каузата Бедечка. Имаме ли още проблеми, господин Симеонов, там, които трябва да разрешим? Имаме, да. Остава основният проблем, именно след като вече парк е отново отреден за парк, общият устройствен план е прият е частично един подробен устройствен план, предстои да влезе втори подробен устройствен план, естествено щата са в съда и така нататък, както винаги. Да. Това, между другото, е типов казус на много места в страната случва. Това остава ключовото да се обещетят собствениците на терени, които са попаднали в земята площ. Това става обикновено през замяна и съответно това е работа на общинската администрация. Радващото е, че има воля, има заявена воля неколкократно, включително публично, съвсем наскоро, страна на общинското ръководство. И фестивали като този напомнят за тези важни неща, защото посоката е вярна, но целият път трябва да се извърви. Бързам да кажа, че освен общината, зад нас застават и много партньори. Разбира се, застава любимата старозагорска марка бира, застават граждански организации, застават най-различни творчески организации, защото фестивалът, освен творческа и спортна част, има и много силна гражданска част. Например, ще има благодарение Обществения дарителски фонд, ще има така наречения хакатон на пазители на реките, който ще акцентира върху самата река Бедечка и нейната чистота. Ще има Бедечка любителски кинофест с екологично кино. Ще има една кампания Промени картинката, която пък се занимава с повсеместната зараза с хартиени фасове навсякъде. Т.е. има много силна гражданска част и освен гражданската част има и чисто изкуство. Благодарение на една програма, поддържана от една от големите вериги, свързана с изкуство, тя се нарича Изкуство на зелено, тя е целогодишна програма, има симпозиум по дървопластика, той в момента тече. Това е няколко творци, буквално пред очите на старозагорци, буквално на алеите се занимават с това. После тези скулптури ще останат в парка. А пък цялото това нещо се развива на едно пространство, което ще стане много красиво благодарение на нашите приятели от колектива. Това са реките на София. Всички ги познават. Това е топ. Те идват отново, реките на града Стара Загора. Те буквално ще преобразят пространство със светлина. А ние преди тях минахме с ни четки с боя. Направихме от едни стари мостове отново нови мостове. Близо до едни графити на един Много по-красиви графити, мостове. Да, много по-красиви мостове. Нормален нов мост. Да, всъщност, да. Там миналата година дойде един човек, който занимава с графити Glow, той направи прекрасна стена и ние сега решихме да продължим с подобните, с цветовете от неговото изпълнение, ние направихме тези мостове. Даже имаше много, около 20 доброволеца от цяла Европа, които също се включиха в боядисването на изпълняването на този проект. Като цяло идеята е наистина всеки фестивал да оставя нещо добро, нещо позитивно, дългосрочен план за развитието на парк. Не само да се време да направим много ихуахо, но в крайна сметка да по-малко да подобряваме средата, така че да я приоткриват гражданите и гостите на Стара Загора и да си я харесват и пазят. Честно ви казвам, искрено завиждам. Ясно, че всяко населено място има своите локални специфични проблеми, но искрено завиждам за състоянието на вашата енергия, на гражданското общество и гражданските организации в Стара Загора, които с такъв плам, с такава любов се отнасят към различните каузи, които се случват. Това аз просто не мога да си го представя в София да се случи, честно. А, не, случва се. Не се. И... Не знам, аз да, това е като оптимиста и песимиста. Да. Това, което Николай каза, е много важно от пейзажа, там е много провокативен, много суров. Просто защото години наред, нали, пространството не се поддържа, защото продължава част на собственост. Пак казвам, коректните собственици също толкова граждански заслужават своето обезщетение. Това е важно. Тоест, двете каузи не си противоречат по никакъв начин.
Та пейзажът е провокативен, което означава хората да се подготвят за едно природно изживяване. Това си е сурово място, да. Насред града, природа. И това означава, разбира се, да минимизираме всичко, което носим. Ние ще завъртим там чашите, доколкото можем, за да няма никакъв пластмасов остатък. Миналото година оставихме парка по-чисто, колкото беше в началото. Оставихме и едни маси за тенис, пак благодарение на усилията на Николай. Тази година ще оставим дървопластиката. Това, което няма да оставим, е буклук. И със сигурност това, което искаме да оставим, е просто да размечтаем хората за 3 дни. Да видят какво би могло да е това място. Да дойдат с децата си, да се забавляват. Два пълни дни на забавление. После, разбира се, ще има автор парти първо, автор парти второ. Божествено в тази жега. Прекрасни дървета, сянка. На всичкото отгоре, да. На всичкото отгоре прогнозата е за жега, така че нека хората дойдат на хладно. Да, ами, разбира се. Това е добре, че го отчитаме. Винаги трябва да се използват климатичните данни. Съвършено безплатно е да кажа. С изключение, разбира се, на спортните трасета, където то не че е платено, ми там то е малко, как се казва. Сами си събирате такса, за да може да се случи. И до сега, както се вижда, се получава. Да, всеки трябва да дойде с достатъчно вода, между другото. Пожарната, надявам се, че може да помогне там да разплеска. И тя ще ги поблее. Да, сигурно, няма проблем. Много благодаря. На добър час. Утре започва фестивала. Всички граждани и гости, разбира се, на Стара Загора са добре дошли. На добър час. Благодаря. Благодарност. Така завършваме днешното ни предаване. До утре.